Излизай, излизай. Гледайте какво става. Охо, кокаинче, кокаинче. Си арестуван. Охо. Вляд. Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще бъдем граничен полицай. Играта е наистина адски интересна и съм сигурен, че ако изгледате цялото видео и видите особено края, или по-точно какво ще има в следващия епизод, направо няма да имате търпение да го гледате. Не искам да скипвате до там, а да изгледате абсолютно всичко. След като го направите, ако играта ви хареса, пръстете тежко лайк бутона, като ако минем 5000 лайка, ще качим вторият епизод, възможно най-скоро. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А, и искам да се извиня за вчера, че нямаше стрим. Аз написах в комьюнити таба, че покрай дългото снимане не успях просто да пусна стрим, но направихме нещо, което вие много обичате, а именно GTA 5 криеница. Освен това снимахме и други неща, така че ще останете доволни. А сега ви пожелавам приятно гледане. Здрасти, брат ми! Абе, то пише да натисна нещо да продължа, аз си чакам. Добре, по реалността е направена тази игра. Границата на карикатка. Добре, само годината не видях каква беше. Ихи! Блядь! А, говори ми на руски! Хе-хе! Гледа, леко бе! Уля-ля! Нямам крака, да. А дали? Ето водка. О, водка? Много ясно, брат ми. Когато в Русия пътищата са по-добри от тези в България. О, брат ми, чакай, на стопса, Що ги подминаме? Пак ти полицай е лош. Музичката иначе е топ. Ето в севре горко. Или опоканчели шкали разников. Ограничение 50, ти с колко го караш? Охо, минава 50. 55, виждам го от тука. Стоп! Леле, помислих, че ще се ударим това нещо. Така, опаля. Слизаме. Ние сме гръбнична полиция. И... сега ще си взимаме каквото си искаме. Охо! Мари, то ми изкара къла. Обучение. Тук имаме... вестник. Охо, ексползвани са някаква колаборация. Някой е взимал рушвети. Арестували са граничен полицай. А годината е 981. Аз даже тогава не съм бил планиран. Тихо бе! Между другото, света е брутален. Изглежда доста добре. Я да има, охо, водка разбира се. А така, на границата. Моля, взема малко цигарки да дръпнем. Не. Така... това е моят прекрасен офис. И трябва да си взема туи фенерче. Охо! Ето я ладичката. Бляд, красота. Охо, имахме и лада нива. Така, това ни е мапа. Въй, туй е огромно. Тази игра ще се окаже доста добра, май. Ако някъде има мисмач, трябва човека да бъде върнат обратно. Също така, лошото състояние на колата не е причина, за да му... откажем достъп. Еми, добре. Отиваме и започваме с пускането на хората. Ето го първият приятел. Каква дърта кола кара. Интересен номер. Да проверим багажника му. От капака, не. Те първо не искат обаче документите. Здравей, мале, този ми прилича на онзи Уверина. Буквално е X-Men. Я да му проверим документите на господин X-Men. И защо иска да влезе в майка Русия. Ще крадеш ли маняк? Така... трябва да му сравним имената. Добре, имаме съвпадение. Тази информация е правилна. Да, разбира се. Всичко, което не съответства, трябва да бъде докладвано тук. Името е окей. Z2K7R. Така, добре, това съответства. 3 ноември 81 изтича това. 26 април това. Добре, тези двете съответстват. Еми, валидни са реално.
тези двете по принцип не съответстват, но това е едното ID, другото е паспорт. Реално няма как да съответстват. Всичко окей при то пич, връща му документите, дава му апрув и да видим. Ай, отлична, добре, пътувай, приятел. Айде. И сега какво става? Я да видим. Дигнаха му бариерата. Уху, плюс 100 кинта, добре. Перфектен. А така, дай 5 точки, маняк. Максимов. Пускаме следващия. Между другото, това е само туториал. Искам да погледнете мапа колко е голям. Така че тази игра определено ще бъде доста интересна. Все още няма някакви крадени стоки и други глупости, които хората да пренасят. Защото е само туториала. Охо! Здравей, Дъртио! Мерси! Прилича ми на поп. Да погледнем твоите документи. Хе, той даже с тия работи се е снимал. Хе-хе-хе-хе. Добре. Азамат Якубов. Азамат Якубов. Имената съответстват. GX5C4. Охо, тук имаме несъответствие в това. Валидно до май месец. Валидно до... Охо, това е изтекло 80-та година обаче. Това е изтекло. Посещение. Мисля, че имаме и несъответствие в... несъответствие в богата. Това с орела и имаме някаква коронка. Тук имаме някаква измама. Да. Ето я коронката. От две различни държави. Този пич не би трябвало да бъде допуснат според мен, така че давам му документите и му казвам, че не може да премине. Ниета! Ниета! Еми, не реви, маняк! Оправи си документите, бежанец мръсен! Я го виж откъде е заобиколи. Това добре ли беше или зле беше? О, добре, добре, добре! Идеално! Айде, следващия, справяме се чудесно за момента. Нямам търпение да започна да разглеждам и колите. Ето този последния май ще бъде такъв. Тук какво имаме? Нищо. А тай, че варишо командиро. Е, как се мазди, то според мен е... ще бъде лош човек. Я да видим. Топ мустака. Катрас. Беридзе. Катрас Беридзе. Добре, имената за момента съответстват. V4, така, и това е точно така. Роден е през 51-а, това е валидно. Това е валидно, причина работа. Мисля, че този пич няма да има проблем. Тези двете трябва да съответстват. А тук имаме две различни такива. Реално нямаме опция да отбележим, че документите му не съответстват. От към издание на държави. Паспорта ме от друга държава, което значи, че може би е купен. Значи ще пробвам, тъй като все още ми е туториал и ще разбера. Ще го пусна, причината е работа. Радо тук сая, ману. Айде, пътувай, приятел, да видим какво ще се случи, ако пичът не е трябвало да бъде допуснат. Добре, трябваше да бъде. Ще знам вече. Различните документи не са проблем. И последният приятел с охо, я да видим какво караш отзад. Няма бежанци. А дай, че. Здравей. Охо, почва някаква много с музика. Акръвратай. Благодаря за документите. Джамал! О, Джамале! Джамале! Хе-хе. Тук има брада. Носи очила. Сега ще видиме. Охо! Номера му на паспорта не отговаря. Автоматично това. Май месец, това е валидно. Това е изтекло. Еми, Джамале! Още от самото начало видях, че... не си читав с музиката, така че ще трябва да те върнем.
Съжалявам много. Барасто, Сипка. Охо, заплашва ме. Казва, че правя голяма грешка. Добре, добре, ще се върнеш ти. Ще съм подготвен. Цяо, цяо. Варишо, вашето топ. Хорошно денная. Нито една допусната грешка. И сега трябва да отидем до тази каравана. О, какви готини боксерки имам. Обичам Акаристан. Не са използвали реално истинските имена на държавите. Предполагам, за да не стане някакъв конфликт на интереси. И сега трябва да влезем тук. И да поспим. Леле, колко готино легло. Бабушка би се радвала, че спя тук. Така. Когато спя, си регенерирам това умение, чрез което мога автоматично да сравнявам документите без да ги гледам, а просто с кликове. Първи ден плащаме някакви такси и печелим $245. Бре, доста... доста приятно платена работа, бих казал. То по принцип, за да си граничар, на мен ми е известно, че трябва да имаш и връзки, защото наистина работата е благоприятна и скъпо платена. Охо! Сега с някакъв генг се занимаваме. Ето ставица вам старашна информация. Тук можем да проверим информацията. Вы мадре посукати всем, которые пасуете описание. Нембиница, нурахо контрабанду, ашая дич акаристанска. Който се опитал да избяга от инспекцията. Част от неговият регистрационен номер, НВХ. И другото е... някои от информаторите в Оберанковс, генг, има доста ценна информация за някаква друга контрабандна пратка. Години 41. Ого, ще трябва да пресмятам и годините. Това звучи интересно. Аз ви казах, и Саша е един от тия двамата, нали? Защото са само двама. Я да видим. Ого. НВ... Охо, ето аз ви казах. НВХ. НВХМ. Да. Трябва го накарам да слезе от колата и... Така, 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 гледам. Контрабандителе пазночно их крювков или о серпентни знак. С змийски знак. Луско ми е ваш служни миготник, ето аз можни. О, ще трябва да си извадим фенерчето. Така, и? А вепер, ви посукати знаков контрабанду, ач ено сиденья. Трябва да намерим... Охо, ето го! И къде си крият тия знаци? На тавана, на гумата, отстрани... Да, като цяло навсякъде може да са. Сега трябва да взем нож. Мале, тази игра ще бъде много интересна. И трябва да му срежем седалката. О, да! Кръц! Хе-хе-хе-хе-хе! Излиза, излиза! Гейте, какво става? Охо, кокаинче, кокаинче! Хе-хе-хе-хе! Така ли? Сега да проверим... тук! Имаме ли някакъв знак? Охо, някъде мернах нещо. А, не! Всъщност... това е скрит кокаин. Хе-хе. Приятел, и сега какво те правим тебе? Ваша полицка рухнишко, мадре ету подрички аз паста контроли. Але и ви мадре арест нонч, ето бедлок. Ще го арестуваме, какво мога да го направим? Оная нията пот. О, нията пот. Съжалявам. Няма ният. Хе-хе-хе-хе. Айде. Първият престъпник! Красота! Пич гледай да не избяга тос! Сега трябва да остава тези неща тук. Мале, това е като GTA! Оставяме тук и затваряме склада! Ооо! Чай бе, чакай, изключи го да рехабим ток!
Погледнете, имаме и телефон, който за бъдеще ще работи. Разбира се, и доста водка по земята. Еее, Игор! Игор от GTA ми! Моя беше по-красив, той е плешив. Полиска. Сега таз кола кода да я направя. Трябва май да накарам тосчичка да я премести. Здравей, приятел. А да? Атмадуро. Почисти това. Аз съм му шеф. А тъй! Справих се идеално. Сега трябва да дойда до тук. Охо! Я гляди, какво става тук. Айде. Идват още хора. Един от беше хванат. Сега търсим 41 годишен шофьор. Здравствуй! О, пак някаква музика да се пусна. Това ще бъде с... Така. Бахар. Басхар. А, моля. А, сравнявам просто. Охо, несъответствие. Да, направо ще си използвам умението за по-лесно. Две несъответствие, два пъти несъответствие, това виждам, че му е изтекло. Роден е през 38 ноември месец. В момента е 81. Този е на 42, така че не ни устройва. Не е онзи пич. Реално е той, но няма как да бъде допуснат. Ще го накарам да слезе все пак, че малко ме притеснява дали няма контрабанда. Тук няма нищо. Добре. Не, той е чист. Просто... Просто няма да бъде допуснат. За такова нещо не би трябвало да го арестувам. Принципирало би трябвало, но в играта... Така. Айде. Чао. Аха, защо? Защо? Питай се ти защо. Предполагам на третия ден ще ни учат как да оглеждаме колите. Ще ми даде ли пари? О, да! Следваща кола имаме още двама. Този ли последният ще бъде с контрабандата и с информацията. Охо, пак имам X-Men, здравей. Пак ли си се върнал, маняк? Да ти вземем документите. Я да видим. Същия. Добре. Айбек. Има Налиев. Има Налиев. Добре, това е окей. NSZ7. NSZ7. Добре, съответствие. 46-та година. Добре, този не ми трябва. Това е валидно. Това е валидно. Еми, този пич е окей да преминава. Така че направо го пускам. Всичко му е както трябва. Отлична. Отлична, да, отлична. И този последния, като гледам, май ще бъде задържан. О, да! Перфектна проверка. Харесва ми играта, харесва ми. Много е приятна и чил. И ви учи на всичкото отгоре. Винаги е хубаво да имаш обща култура. И да си знаеш правата най-вече. Много хора в България не си знаят правата. А е хубаво да е така. Пак започна с музиката. Атматура. Опаля, да видим. Базил. Соколов. Соколов, добре. ЛМ 5392 ЛМ Y1 ноември. Май, охо, я погледнете обаче. Този пич е на 41 години.
Значи този ще има контрабанда. Я слезте от автомобила, господине. Мръднете се, ако обичате. Да прегледам гумите. На седалката няма, на тавана няма. Охо! Красавец! Красавец! Къде го криеш? Къде го криеш, а? Кокаин? Да. Чаю, рискаме на машину, а че багра е... А, предлага подкуп! $380! Не. Режи та седалка! Тука няма. Те задните седалки не мога да ги опаткам и тях. Я да видим под капака на тази ладичка. Ние ще бъдем примерен граничен полицай. А ти с този подкуп, млади господине, си арестуван. Да мала. Ага, защо? И питаш. Айде! Приятен престой, приятели. Я знаю, шмуглиста бъде. Знаел си, че е лоша идея. Що го направи тогава? Лош. Дайте да оставим и този кокаин тук. Красота! Еми, чакайте да кажем на нашия приятел да разчисти. Почисти, приятелю. И сме готови и с ден 2. Мисля, че мина доста добре. Всем аденай. Утрешни комисар, дурай е наживо, да не е. Утре чак комисара ще ми дава някаква работа. Добре, добре. Хайде да видим. Става все по-интересно. Оооо. Вече парите са ми 490. Мисля, че за в бъдеще ще мога да се подобря и да се махна от тази граница и да отида на някоя друга. Варишо! Нам потреба освободить спасне ачпоста, а с вас будет сая вечер. Вас, Данеза, перевозку закупников на работни лагра, а кто-то днес ще трябва да превозвам затворниците! Повисит са шуфлицка влада, а докупит инструментов, не ди ми е за вас... И трябва да си купя инструменти. Така... Идваме до тук. Паничка и заличмено, как да знам. Здравей, здравей. Така. Трябва да те изпратя към полицейската кола. И тебе. Къде е тя? Ето там. О, вижте количката. О, да. И мога да говоря с този пич да поправя колите. Механик. Само че в момента колата е здрава, така че... тук трябва да сложа сега и кокаина. Реално с това ще го транспортирам. Добре, харесва ми реализма и това, че трябва да върша аз нещата, а не автоматично. Добре. Взимаме всичкият кокаин от тука. И го поставяме в багажникът. Опаля. Като тук имаме и Firex, който е все тая. О, дори се добавиха наистина предмети. Еми, айде, ние сме, време да караме. Опа! Гасим това. Значи аз съм тук. Трябва да тръгна надясно, надясно. Добре. О, я погледнете! Уи! Това наистина много добро! Мога да сменя и камерата. Ама не. Искам да бъде реалистично. О, мале! Знаете ли какво? Ще си пусна отгоре лампичката. За да отбиват. Тук бях надясно, ако не се лъжа, нали? Да. Така. Айде, гасим, изпреварихме го този. Ай, то продължава да се оплаква отзад.
Обаче карването е наистина много добро. Ууу, я погледнете. Това е някакъв мотел. Хе-хе-хе-хе. Добре. Аз си мисля, че тази игра ще ви хареса наистина много и можем да я направим преспокойно на поредица. Въй, този как чадеше? А, така. И ся? Какво правим? Знам какво ще направим. Ние не стига, че сме гранична полиция, ами сме и... Дърво се качи! А така, изядох го направо. Айде, качваме се. А. Я чакайте малко. А. Опа. Колата загасна. Тук сме напред. Да, ето този го пише. За лагера. Тук преминава терен и трябва да бъда внимателен, че в началото видяхме един дори. Старите руини. Мали! Като от филм на ужасите. Тук липсва само да си включа влана и педалите. За още повече реализъм. Ето това трябва да бъде лагера, точно така. Вратите се отварят. Охо! Пичове, не ви завиждам. Наистина не ви завиждам тук. Само като гледам пича с калашника, който седи горе, ще ви бъде много лошо. Ето местия. Становка нажна и дамбра, аж видаче разказ. Гасим. Здравей, командире. А да? Айде, изпращаме ги, дароха ми още кинти. А сега трябва да дадем обаче и кокаина. Оп, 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 оп. Айде. Май малко се ударих. Я да видя това къде е. Еми ще карам надясно и след това наляво, просто за да го открия по-лесно. Минаваме през някакъв черен път. Добре. И ето тук трябва да бъде магазинът. Да. Ето го. Vlad's Tools. Оооо! Мале, бях заминал за една бройка. Така, гасим. И идваме да видим какви инструменти... Оооо! Влядс! Здравей, приятелю! Владимир Нимцу. Зато подродники, Гаврич Майя Влад. Може ли един калашник? Хе-хе. Така. Оооо! Пистолет! Хе-хе-хе. Ами... Имаме палка и нож. Като аз нож все още имам. Реално с него режа. Ще си купя една малка лопатка. Ножа си е все още доста здрав. Ще вземем и един пистолет. Ето така. О да. Граната ми не все още. Айде направо един нож си взема, за да имам. Че ще трябва да се връщам иначе до тука. Готови сме. Там трябва да остава контрабандата. Аха. Мали, това ще бъде доста голямо разкарване. Но реално, аз няма да съм длъжен да карам всеки един по един. Мога като се съберат трима тогава да ги карам. Ох, по черните пътища поне няма трафик. Надявам се за в бъдеще да мога да подобря това превозно средство. Въпреки, че сме през 81-а и едва ли ще имаме много голям избор. Опа. И сега направо вкарваме превозното средство тук. Ето така. Гасим. Идваме при тоя приятел. А да? Обарш, народ. Трансферираме, взехме още кинти. Оба! А вие першели еч машину, ач повъртницкая, контрол гондри. И сега да се върнем. Трябваше първо да продадем контрабандата. И тогава да ходим до магазина, за да имаме повече пари, но нищо. $400. Имаме, плюс че имаме пистолет. Този ще го изпреварим ли? Я, отбивай.
Не. Щупихме си прозорците. Оле, майко. Лоша работа. Хареса ми как като се щупиха започва да се чува по-силно външният звук. Аз трябва да внимавам, защото тази кола се чупи. И ще трябва да и плащам за ремонта. Сега ще видим колко ще ми искат, за да съм подготвен. Така. Слизам. Колко ще искаш, бе, приятел? А, всъщност той просто го изкарал, мога да си го чупя. А, мога да го поправям. Демиджът се запазва. Ооо! Като чупя и после си остава. Брутално. Реализъмът е на ниво. Еми, за сега няма да го поправим. Не е чак толкова счупено. И е време да поспинкаме. Следващият епизод. Очаквайте. Човек, който не спазва законите и на хубав държавата. Ще успеем ли да го спрем? Предстои да разберете. И тъй! Както видяхте, очаква ви наистина доста интересна сцена във вторият епизод. Ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!